Здравейте, приятели на нашата биоградина. Понеже следващите дни по прогноза дава температурите да паднат под нулата и по-точно -1 до -4, какво реших да направя с цел да спася нашите овошки, понеже се започне да се разпътват. Реших да ги напръскам с силиконово масло на фирма Laxifert и по този начин да създам тънък филм, който ще предпази пъпките от измръзване. Надявам се. Ще видим какво ще се получи.